Здравейте, слушатели на Рацио Подкаст. Аз съм Васко, а вие сте с Интералия, предаването ни за изкуство, култура и общество. Здравейте, приятели, аз съм Петко. Остава съвсем малко до най-голямото ни събитие за годината, пролетното издание на Рацио Форум. То ще се проведе на 3 юни в София Тек Парк. По добра традиция ще ви срещнем с международни лектори, които ще ни разкажат за социалния живот на динозаврите, за многообразието на живота и за рисковете и предизвикателствата пред генното инженерство. Сайтът е racio.bg/spring. Там може да откриете повече детайли за програмата и, разбира се, да си купите билети, които се изчерпват доста бързо. Очакваме ви! Здравейте и на вас, зрители, които сте предпочели да ни гледате в YouTube. Понякога забравям да ви поздравя, защото сами аз съм по-голям фен на радиопредаванията и по-скоро слушам епизодите ни, отколкото да ги гледам. Но изглежда сте решили да се накажете с нашите мутри, поне с моята. И в днешния ден се възнаградите на Николай Генов, доктор по литература, който ми е на гости, за да си говорим за една от любимите ми теми, а именно роботите. Здрасти, Ники. Здрасти. Кажи ми за твоето отношение към роботите. Дай да почнем от там. Харесваш ли роботи? Като дете имаше ли такъв епизод, в който роботите бяха най-готиното нещо на света, както динозаврите със сигурност са били в живота на всеки един от нашето поколение? Въздържам се от оценки, но така или иначе роботите, аз съм поне от това поколение, което е израснало с идеята за роботи. Макар че ако проследим исторически тази нишка, ще видим, че едва ли има поколение, което по някаква форма да не се е сблъсквало с тази представа, която се развива през годините. Така че не мога да изразя някакво пряко отношение към тях, но определено е тема, която обичам. Самата тема е нещо различно. Ти скоро участвах в един много готин дебат, който беше по време, между другото, на Рацио събитие, което водех и не успях да дойда, което е за и против изкуствения интелект или по-точно намесата му най-вече и в творческата сфера, нали така? Да, там опитвам се да обособя изкуствения интелект от темата за роботите. Аха. Така че там отношението ми определено е отрицателно. И това всъщност е интересно, доколкото и литературата напоследък сякаш се колебае. Дали да сложи двете в една категория или да ги мисли като две съвсем различни явления. Интересно е всъщност в каква посока по изкуственият интелект, особено в последно време покрай цялата тази истерия. О, да. Домашни написани с GPT, аз не пропускам да кажа, са нещо, което вече стига до училищата, включително до мен. Домашни курсови работи, статии, какво ли не. Ти опази Боже, докторантурите и професорите да не почнат да се пишат с изкуствения интелект, тогава вече ще имаме сериозен проблем. Но всъщност днес ще се опитаме преди, ние може да се върнем към изкуствения интелект като едната форма на имитация на човека, интелектуалния човек, обаче да видим и физическия човек или по-точно неговия образ копие в лицето на робота. Нали така? Сега, ние за роботите, горе-долу това, което знаем като популярна, интересна тривия, е, че думата робот имаме от едни 100 години. 100 и колко, 102-3 години, там някъде, 1920, нали така? Точно. И знаем, че автора е брата на Карел Чапек. Точно. И всъщност това е една творба, която се оказва крайно актуална, с множество проблеми, които поставя. Действително, там имаме сблъсък между няколко различни виждания. От една страна имаме един възрастен философ, който иска да наподоби Бога, иска да създаде нещо, да създаде живот. А от друга имаме един племенник, който иска да печели покрай това философско начинание. И разбира се, така се създава, да не навлизаме в крайно излишни детайли да преразказваме сюжети, но така се създава тази голяма фирма, която произвежда роботи. Думата идва от работа, роб, работи. Аха, на български биха били работи. Биха били работи. Но тези същества, няма как на един читател да не му направи впечатление, са
крайно синтетични все пак. Те приличат на хора, но са сглобени чисто индустриално. Имаме машини, които ще произведат тъкани, имаме... и те, така или иначе, не е ясно, имат или нямат душа. Тоест, те са синтетична органична материя все синтетична, пак. Синтетична, да. И казваш сглобени, тоест, на практика, на части, значи... снадени една към друга, едва ли не. Има го това, този въпросния философ, който започва начинанието, иска да възпроизведе човека, да наподоби човек. Така. Докато неговия племенник иска да оптимизира процеса, иска да, да махне излишното, да прави по-бързо нещата, за да изкарва пари. И в крайна сметка се получават тези създания, които героинята... заела се с тях, иска някак да интегрира в обществото, иска да се пребори за техните права. Те обаче се обръщат срещу човечеството, един много стар страх. И в крайна сметка го и заличават. Разбира се, после се оказва, че имат проблеми с възпроизводството. И по този начин обричат и самите себе си. Те се превръщат, така да се каже, в края на съществуването. Точно. И си струва да се отбележи, че това стигнало се е до там в въпросната творба, защото някой е опитал да наподоби твърде много човек. Под влияние на въпросната героиня, един от докторите започва да си играе с производството в опит да ги направи по-независими. Но, както казахме, това е много, много стар страх и доколкото така прочетох един прекрасен изследовател, Мин Су Канг, има цяла книга Възвишени мечти за живи машини. Може би така трябва да си ги сънища. Sublime Dreams of Living Machines. Okay. 2011 година, ако не ме лъжи паметта, е издадена тази монография. Самия Чапек много не е харесвал произведението си. Става дума за Рур. Аз мисля, че ние не го споменахме. Да, трябваше да споменем задължително Рур. Има други произведения, които са пряко вдъхновени от Рур и излизат в следващите години. Говорим за годините след Първата световна война, когато машината вече е добила този образ на унищожително средство за масово поразяване на заплаха. Да. И по това време, когато се появява тази дума робот, вече са се напластили твърде много значения. Тоест имаме значение от преди да съществува термина на практика робот, има от преди да има дума, с която да бъдат наречени. Със сигурност. А по това време тази дума вече е натоварена с, от една страна, представата за модерност. От друга страна е натоварена с представата за индустриализация. Те затова си и произвеждат тези хора в крайна сметка. Точно. Фабрика за синтетични роби. И като казваш това, имаме и представата за работническата класа. А, страхотно. Тоест, покрай продукта и производителя едновременно. Покрай събитията на изток. А много по-рано през античността, да, още в Илиада можем да открием такива създания, които днес бихме така невнимателно определили като роботи, но които тогава са били познати като автомати. В песента, в която Хефест изковава щита на Ахил, 18-та песен на Илиада, имаме, как виждаме, как откриваме Хефест, как, той работи върху едни триножници, които така сами да могат да отиват до боговете на Олимп и да се връщат, нещо като, ако си го представим с съвременна образност, интелигентните прахосмукачки роботи, нещо такова. И когато той разбира, че тети да го очаква в трапезарията, да, бива подет от две девойки, изваяни от чисто злато, но с разум до слушат като истински. Тоест две си три пилота го хващат от двете страни и го въвеждат в трапезарията. Значи, още тогава дори, когато думата автомат, тя, разбира се, не е имала толкова строго значение. Дори когато имаме случай на машинки, ние сме способни днес да ги определим като роботи, за тях са се използвали и други думи, като образи. Тоест, автомат едва по-късно добива така по-широко разпространение по-тясно значение. Но е любопитно, че Хефе се е сблъскал с един казус, с който и съвременната роботика се сблъсква. Дали да направи машините
по-близки до човека, златни девойки с разум до слуш като истински. Така. Или да ги направи колкото се може по-отдалечени като форма, за да не създава това усещане, което Фройд определя като unheimlich. А на български има различни преводи. Доцент Камелия Спасова предлага изродното. Изродното, да. В една прекрасна монография «Моделният мимесис». Тя именно се занимава с две такива школи в роботиката. На Масахиро Мори, който по-скоро е на страната на триножниците, на тези устройства, които просто да могат да се движат, но да не приличат на човека. И на Хироши Ишигуро, който твърди, че това обезпокояващо чувство да. Може да бъде избегнато, ако създадем съвършеното копие на човека, че да не, така че то да не произвежда този ефект на обезпокоително различие. Тук е момента да кажа, че ние преди много време, може би преди 2 години, записвахме един епизод за Unheimlich, и това е може би най-неслушания епизод на Интералия. Аз затова препоръчвам сега, може би в светлината на разговора, след разговора, на което му е станало по-интересно, да му хвърля едно око. Работното предположение е, че самото заглавие, тъй като ние не го преведохме, не го кръстихме епизода изродното или нещо подобно, го кръстихме просто Unheimlich. Говорихме много и за думата, за употребата, къде се среща и така нататък, но самото заглавие е много плашещо, много тежкарско заглавие и подозирам, че то отказва много хора да чуят иначе един доста интересен разговор. Това е важна идея, с която се сблъскват различни индустрии и дори различни учени в момента. Те трябва да се справят с този проблем. И литературата тук има със сигурност много какво да ни каже. Но дори да скочим на един по-популярен пример, Терминатора, кога Мин Су Канг би задал този въпрос, Терминатора е истински страшен. Когато прилича на човек, който съвсем дребни детайли се различава от нас, например не диша. Виждаме човек, който не диша и това създава обезпокояващото чувство. Меко казано. Или когато вече накрая бива оголен до ламарини, които лазят и виждаме тези чаркове. По-скоро във втория случай той е жалък. Да, да, да. Той е и най-вече той е максимално далечен. Той дори да има хуманоидна фигура, в крайна сметка не припознаваме в него за тая, как да кажа, може би заплаха, защото тя е много реалистична в този оголения терминатор и много инстинктивна в онзи, който прилича твърде много на нас, който всеки един в стаята може да се окаже, че всъщност е врага. Този страх е доста по-опасен често от страха, който се предизвиква от нещо, което можеш да видиш. Нали? Ако го видиш, ти вече си го идентифицирал като заплаха. Даже може би той е по-малко страх и повече заплаха. Страха съпътства заплахата. Точно. В другия случай е една тревожност, постоянно съмнение. Мисля, че Филип Дик имаше един много хубав разказ. Ма не мога да сетя как се казваше войник, вариант трети или нещо подобно. Който беше за едни хора, които се крият и едни роботи, които изглеждат хуманоидно, искат да ги примамят. Не знам дали си го чел преди много време. Филип Дик и друг път се е занимавал с тази тема, но това, което казваш за заплахата е прекрасно. Много ми се иска да поговорим и за Дик, обаче той има твърде много неща, които ми се иска да засегнем. Ще се видим специално за него. Аз с удоволствие бих направил една страхотна промоция на неговото творчество. Това е един от най-страхотните фантасти. Абсолютно. И там нещата са много сложни. И има защо да бъдат сложни. Те, смислените неща никога не са толкова очевидни. Но имах такъв приятелски разговор с Николай Делалов. Така. Който точно върху Терминатор. Неговата много интересна теза, неговия много интересен прочит на сюжета беше, че Skynet, тази система, която обръща машините срещу човека, не е особено ефикасна, тъй като ако търсеше някаква ефективност, щеше да създаде роботите като хлебарки, като някакви малки вредители, които могат да се промъкват навсякъде. Да. Точно така. Докато според мен Skynet е брилянтна система всъщност, защото разработена от военни или с военна цел, тя знае, че заплахата е оръжие. И всъщност за това създава тези неефикасни роботи. Всички модели са антропоморфни, в крайна сметка, които виждаме. Защото така можеш да внедриш машина сред хората. Тоест, дори при Терминатор можем да мислим това
различие между човека и машината, доколко ефикасно може да бъде то, доколко потребно, за какви цели. Mm-hmm. Същото нещо го има в... Аз не съм гледал, между другото, поредицата, но много ми я хвалят Battlestar Galactica. Mm-hmm. Не знам mm-hmm. дали ти е попадал там, доколколкото ми е известно, mm-hmm. Как се казаха, цейлони, тук mm-hmm. ще ме избият хората. Силно не са цейлони. Сайлони, нещо такова. Едни роботи, които са внедрени сред хората, изглеждат като хора и същата, да, с което започваш практически. Никога не знаеш в крайна сметка дали врага не е в стаята с теб. И да, наистина тази заплаха може да се окаже доста по-сериозно оръжие. Ние това добре го познаваме от съвременната ни история, от последните 30-40 години, в които видяхме как тероризма успя да се издигне до нещо. Всяване на страх, това е достатъчно за тероризма, за да се окаже много по-ефективно оръжие, отколкото дори самата бомбардировка или изпращане на антракс по почтата или каквото и да е. Ако накараш човека във всеки момент да го е страх, че отваряйки писмото си, това може да бъде последното нещо, което ще направи, така да се каже, и ти вече си спечелил до голяма степен битката. И е не по-малко интересно да се запитаме все пак откъде идва този страх, какво произвежда. Разбира се, ние през Унхаймлих можем да си обясним много неща, но има го тук и един друг момент. Това си е страха от създанието, което се обръща срещу своя създател. Творението, което не се подчинява на волята на своя създател. Ако се зачетем внимателно, ще видим, че дори в библейския мит за Адам и Ева имаме нещо подобно. Имаме едно творение, което не спазва задачите, които са му поставени, не спазва, нарушава забраната. Да. И много е любопитен тук този разказ за статуите на Дедал. Това са две статуи, които били като живи, два автомата. И за да вечерно време, за да не убият своя създател, Дедал е трябвало да ги завръзва с въже. Има, разбира се, много различни теории как се е стигнало до този разказ. Да. Но ето, че страха от машината, която се обръща срещу човека, е много стар. И дали той се корени в нашата култура, според която човека е едно такова създадено същество, което не се подчинява. Ами ето, ти като споменаваш Бог, сега пък на мен ми хрумва, ако се върнем към боговете от преди това, много често, ако разгледаме историите, които са в... Няма значение коя от древните митологии, виждаме пък обръщането. Най-характерно тук при нас, гръко-римската система, ако погледнем, обръщането на сина срещу бащата. Тоест, той е много по-общия принцип на творението срещу създателя. Няма значение дали е моя плът и кръв, или е просто създадено от парче от мен, и така нататък, и така нататък. Но ето тук имаме и една противоположна тенденция. Да, и във всички случаи имаме създател, някой, който създава нещо. В научната фантастика сме приели да наричаме този създател конструктор. Но от друга страна, този конструктор не винаги се опитва да наподоби себе си, да създаде някакво потомство, да компенсира липсата на такова, например. Понякога имаме такива случаи като доктор Диагор на Станислав Лем, който смята всички останали за глупаци, защото се опитва чрез роботите да наподобят човешкото, и той се опитва със своите експерименти да излезе, да мине отвъд човешкото, да направи качествено различна машина. Нещо, което е съвсем нечовешко на практика. Нещо, което е съвсем нечовешко. И без да издавам много от сюжета, оказва се, разбира се, че това нещо е станало доста по-хитро, отколкото той предполага. Отново. Но имаме такива опити в научната фантастика. Научната фантастика, която се опитва да мисли, отвъдното. И затова смятам, че при Дик нещата са доста по-сложни, защото там самите граници не знаем къде да ги поставим. Никога не са лесно начертани тези граници. И това го прави голям фантаст. От друга страна, имаме и още... Какво да си кажем за тежкото наследство на робота? Да, не е само при Омир. Със сигурност не е само при Омир. Можем да говорим за средновековието и начина, по който са гледали на
тази идея за автомати, тогава окултно, кабалистично. Можем да говорим за Ренесанса, когато такива механизми са заемали колекции на места от колекциите на богати, влиятелни личности. Тоест вече стават интересни, куриозни. Стават интересни, куриозни. Дори в, в ранното просвещение имаме опити да си уясним целия свят като механизъм. Също, а пък вече в късното, поне според Мин Су Канг, се появява тази тежка, тежка представа, че робота е ограничен спрямо човека. Кога, ние, и днес, когато кажем на някого робот, ние го обиждаме. Това означава, че той е ограничен, въображението му не е свободно. Просто изпълнява една програма, Една програма. Да. От друга страна, индустриалната революция по-късно издига машината в култ. И когато кажем на някого машина, ние хвалим неговата продуктивност, производство, производственост и така нататък. Тоест, робот и машина, дори на нивото на езика, не могат да се разберат както трябва. Имаме две концепции. Изобщо, колкото повече мислим за робота, толкова по-нееединен и странен е той. И съответно езика се опитва да догони тази вариативност на представите. Появяват се думи като андроид, появяват се думи като бот. Всъщност, ако опитваме да ги дефинираме една по една, ще видим, че всъщност това са доста различни неща всъщност. Имат съвсем, съвсем различна субстанция. Любопитно е това. Но така или иначе няма как да пропуснем 19 век, който напоследък ми е така по-близо до читателските интереси. Добре. Защото тогава, поне според изследователи, се появява първия киборг. Това, което сме възприели. Ние говорим за роботи или машини, подобни на човека. Така. Говорим за машини, които се опитват да бъдат крайно различни от човешкото, но къде остава човека, който се слива с машината, за да произведе нещо ново? И всъщност е много любопитен този текст на Едуард Пейдж Мичел. Излиза през 1879 година. Казва се най-способният мъж на света. До онзи ден не беше превеждан на български. Сега има превод. Ще излезе съвсем скоро. Жестоко. На доктор Чавдар Парушев. Добре, супер. За какво става дума там? Всъщност, кого виждаме? Виждаме? Или какво? Виждаме един брилянтен военен стратег, благодарение на когото Руската империя успява да победи Османската година по-рано. И оказва се, че въпросният брилянтен стратег всъщност има машинен разум. Един часовникар е заменил неговия мозък с машина, която със студен разум, който да не допуска грешки, калкулиращ разум. И въпросната машина обаче се е полакомила, или поне главният герой, американец, случайно объркан поради често разпространеното си име за лекар, който трябва да всъщност да помогне на въпросния благородник, и вижда всъщност, че има нещо нечовешко там. Този главен герой започва да се притеснява, че брилянтният студен разум ще завладее цяла Европа, а оттам и целия свят. И той се погрижва да отстрани този първи киборг, твърдят в научната фантастика, който по някаква косвена линия ни е близък на нашата история. Той е участник в руско-турската освободителна война. Това подозрение, което се поражда у Фишер, не е неоснователно. Няколко години по-рано, анонимно, макар и анонимно, излиза един друг роман, който по-късно ще се окаже роман на Самуел Бътлър, Ерелон. Тук веднага мисля, че я става очевидна препратката с Бътлъровия джихад. Да, предполагам, че който е чел или всъщност не, мисля, че ако е гледал просто Дюн, може и да не е станало дума, но ако е чел Дюн, със сигурност знае какво е Бътлъровия джихад. Ето на него е кръстено това събитие. Това е обявяването на война срещу разумната технология. Това, което се е случило в Ерелон през 1872, тази измислена страна от Самуел Бътлър, една
може би е по-правилно да наречем антиутопия, където всъщност един фикционален учен е доказал, че машините са естественото продължение на природата. След човек. Така както човека се различава от растенията, така и машините ще се различават от човека един ден. И той доказва, че човека е впримчен, умотан е в техните кабели. Така, да кажа. Защото дори на този етап имаме парна машина. Да. Но въпросният учен по съвсем логичен път започва да твърди, че това, което днес наричаме изкуствен интелект, съзнание на машините и прочее, се е обособило вече. Има го, налично е. Mm-hmm. То е някакъв природен телос. Да. Следва, натам се движи природата. Какво става? Ами, ако една парна машина, да речем, чуе свирката на друга, спира. Ще кажа, че машиниста всъщност спира, а не парната машина. Да, защото тя използва неговите уши. Все още няма свои собствени сетива. Но ще дойде момент, в който тя няма да има нужда от тези сетива. И аргумент по аргумент са много интересни. Всъщност тази част за машините е съставлява много малък дял от Ерелон. Да. И е малко пришита към романа. Обособена е в една секция, която се нарича Книгата на машините. Уж главният герой е приписал части от този труд и не се представя чисто тезисно. Mm-hmm. Но аргумент по аргумент се достига до извода от страна на Ерелонците, че машините всъщност са нещо много опасно. И те решават да обявят война на машините. Има такива хора, които съответно застават на страната на тази индустрия. Избухва гражданска война. И в крайна сметка побеждават, да ги наречем, лудитите. Да, тези, които искат да сложат край на машините. Искат да сложат край. И спират да развиват технологията. Mm-hmm. Връщат я, мисля, че около 294 години назад. Аргументът е много забавен, да, защото горе-долу по това време се е появило някакво устройство, което помага на перачките и са решили, че това е добре, но там наследно. Аха, всичко след него всичко след е него, гибелно. Всичко след него е гибелно. И това го има като... появява се като притеснение, много ясно отчетливо. И между другото, когато излиза всъщност Ерелон, мнозина са проявили са известни подозрения, изразили са така, че Бътлър нещо се подиграва на Дарвин май. Охо. А Бътлър във второто издание, първо твърди, че няма такова нещо и е много изненадан от този прочит, пише писмо на Дарвин да му се извини, да му каже, не, не така, предвид, напротив, да, не се подигравам, наистина, просто и в двамата, доколкото прочетох от разни статии на хора, които са занимавали по-внимателно с тази проблематика, се срещат дори, разговарят, можем да кажем, че стават приятели, ако обичаме такива истории, после се скарват и... И както става с много приятелства... От терминална страта на Ламарк. И започва да променя части от книгата на машините, за да, okay. Защото смята, че дарвинизма е твърде механистичен. Аха. А той иска да има душа, иска да намери съзнание там, иска някакъв замисъл. И в крайна сметка минава в противниковия лагер, да речем. Сега колко е противников лагер е друг въпрос. Но е любопитно, защото 19 век проявява сетивност към тези неща. Разбира се, много по-рано можем да говорим за Пясъчния човек на Хофман съвсем в началото на века. Да. Където имаме една машина, успяла да заблуди главния герой Натаниел. Mm-hmm. Той се влюбва в нея и оказва се, че тя е автомат. Имаме сетивно за тези неща. Но 20 век прави крачка напред. Ако до Първата световна война, сякаш машините, да, след индустриалната революция, те започват да стават все по-внушителни, да изглеждат все по-заплашително, все по-величествено. Започват да пораждат страхове, то Първата световна война доказва, че тези страхове са съвсем основателни. И пак се връщаме на Рур и на това, което следва. Всъщност, няколко любопитни детайла за Ромен Ролан, който е гледал Рур заедно с Чапек. Чапек не е бил много доволен, казал му е тук, това е слабо място, тук това трябваше да го направя по-добре, но само
в същата година или не повече от година по-късно, така, когато гледа тази постановка, Руан пише един сценарий, филмов сценарий. Mm-hmm. Един текст, който така и не е адаптиран, не е екранизиран. Но развива този сюжет отново за война с машините. Като там имаме един господар на машините, който отваря с музей на машините, кани хора да се полюбуват на неговите творения, роботи с октопоидни пипала, които вдигат тежки така предмети, такива, които разчитат душевното състояние и на екраните си проектират повърхностните мисли на своя събеседник и така нататък. Но тези машини са свързани с неговото собствено съзнание. Тоест има една все още неотделимост тук. Така. И те започват да действат спрямо, той не ще се подразва, правят му разни закачки и така нататък. И те започват да действат спрямо неговите импулси. Започват да турмозят хората, които са дошли в музея. Защото той е раздразнен. Той е закачени са за... Точно, за неговата сетивност. Да. Ето пак, машините все още не са се еманципирали, така да кажем. Mm-hmm. И след като арестуват въпросния майстор на машините, господар на машините, те се обръщат срещу човечеството. И неговата съпруга всъщност става водеща част на съпротивата, с която не могат да се справят тогава властимащите. Да. Т.е. машините все пак се оказват и в този сценарий с надмощната позиция. Така ли? О, със сигурност. И още по-интересно е, че Роджеро Вазари, един футурист, също повлиян от Рур, дори по-рано, през 21-а година, публикува своя творба, която е страшно технофобска. Което за, в контекста на футуризма ни изглежда малко, малко странно. Да. Маринети, между другото, каза, че това е едно от най-важните произведения на футуризма, което също е голямо задачаващо. Признание, всъщност. Да, но някак си не се вписва в нашата обща представа за това течение. Нашите, там на новия континент са се заселили мъжете. Те са обслужвани от машини, високотехнологични. А на стария континент са останали жените. И те са свързани с природата. И всъщност конфликта започва, когато жените отиват на новия континент, за да осъществят връзка с мъжете. Да им кажат, хайде да продължим, биологичния вид не може така. А мъжете тогава не, вече не толкова нетипично. Казват, не, вие само ни умайвате със своята красота. Разсейват. Студения разум. Да, ние, нашето величие е тук с машините. Има, разбира се, любовна интрига. Mm-hmm. Има отново машини, които излизат извън контрол. Унищожаване на нов ред и така нататък. Да. Тоест технофобията се проявява. Виждаме как самата концепция за робот дори е свързана с едни такива чисто полови различия. Mm-hmm. И това можем да го припишем отново на Първата световна война. Някакси машините са иззети вече изцяло окончателно от воинственото, което по традиция се свързва с мъжкото начало. Да, тя военната индустрия реално е тази, която е водеща индустрия по време на по-късно и на Втората световна война. Да, но от тук насетне колко антиутопии имаме, които стъпват върху това. Имаме прекрасния нов свят. Mm-hmm. Отново деление на природно и изкуствено. Където вече навлизат и много други неща, като генно инженерство и така. Други, много други теми, които можем в съвсем така различни формати да засягаме. Тук вече до голяма степен е производството на хора, а не на роботи. Но ако се върнем към Рур, ще видим, че така са започнали самите роботи, като производство на хора, които просто да вършат работа, да освободят човека уж от досадното му ежедневие. Само че оказва се, че когато човека бива освободен от своето досадно ежедневие, той не е щастлив, не е доволен. Mm-hmm. И можем да разпознаем такива призиви и днес. Ето, нов софтуер, който ще ни върши работата, ние ще имаме повече време за прекрасни неща. Само че историята не показва ние да сме станали по-свободни с напредъка на машините. Даже напротив, до голяма степен сме по-заети с и поддръжката на тези машини и много други дейности, които са по-сложни по естеството си, но не изискват толкова много време. Цялото ръководство, да речем. Но и оборотите, на които се движи света, са различни. И това за ускоряване, всъщност, пак стъпвайки върху Рур, виждаме, че малко или много то е в основата на
революцията, която въпросните да. Машини правят. Да оптимизираме, да ускорим по-бързо производство, масово производство, да им потъпчем съответно правата. Те тогава все още нямат права, после се борят за... Но да бълваме, нали, ефтина работна ръка. И това е всъщност една доста опасна игра. Доста опасна игра. Това е игра против човешкото. Нали? Ние го виждаме в момента с вечето, говорейки за изкуствения интелект, който произвежда включително изкуство вместо човека. И това как един работодател, който се интересува повече от печалбата си, отколкото от утвърждаване на човещината, естествено би сметнал, че плащането, да кажем, на годишен лиценз за един софтуер, който може да генерира визуални изображения, много по-евтино, отколкото наемането на екип от дизайнери, които да се занимават с тази задача. Това е примка. Много любопитна. Сега ме подсещаш за един разказ на Бредбъри «Възпявам електрическото тяло». Всъщност това първоначално е сценарий за зоната на здрач. И след това Бредбъри си го развива като разказ. Про мен разказа е по-добър от екранизация. Често се случва така. Там едно семейство остава без майчина фигура. И съответно отиват, сглобяват си бавачка, както искат. Избират си части. Избират си части. Да, това е, да. Тук в екранизацията е внушително представено. Действително, там виждаш очи, виждаш... Очите, между другото, са един от образите, които са пряко свързани с тази тема. Още като хванем Хофман, очите са в... ще се окаже най-роботното нещо. Но така иначе изглобяват си майчина фигура. И защо разказа ми харесва малко повече от екранизацията? Защото в края децата вече порастват, трябва да напуснат дома, да се еманципират. И въпросната бавачка казва: о, мен сега ще ме разглобят на части отново и други ще ме събират. И децата казват: ама ние какво можем да направим? Те вече са привързани. Виждам на къде отива. Да, и тя казва: срещу една скромна месечна такса ще ме държат и ще може да идвате да ме виждате и така нататък. Тоест те са обвързани вече. И самия Бътвър в тази книга на машините, която между другото е разглеждана от редица теоретици, точно тази част. А Ерелон в цялост е изключително любопитен роман, който си заслужава да бъде прочетен. Но самия Бътвър там в тази книга на машините, този по-скоро фикционален учен, чието записки учетем, казва, че се срамува от човек. Той самия човек, но защо се срамува? Ами защото човека е готов да даде своята свобода, като делегира все повече от себе си на машините, само за да е материално устроен. Там това начало на войната всъщност е аргументирано, съвсем мотивирано е това начало именно по този начин, че човека вече е готов да даде разума си, да даде свободата си, да даде способността си да се труди, изобщо всичко да делегира, всичко, което го прави човек, той е готов да делегира на едни машини. За да може да се разплуе в едно привидно блаженство. В едно привидно блаженство, точно така. И ние, разбира се, чуваме го това постоянно пак, да се върнем. Ще бъдем облегчени, нещо ще мисли вместо нас, нещо ще прави каквото и да било вместо нас. Трябва да намерим границата тук. Не, разбира се, литературата ни показва някакви крайни варианти много често. Но ако не намерим границата, крайните варианти се превръщат в норма, в логично следствие от... Факт е, че ако изкуството ни предлагаше просто разумни средни варианти, най-вероятно много хора нямаше да се вслушат в това предупреждение и просто биха казали: е, това е един възможен случай, ама не, какво пък толкова е лошо? Не, аз си лежа тук в басейна на надуваемия дюшек и къщата ми се самоподдържа, едни пари се трупат в една виртуална банкова сметка и аз не си мърдам пръста. Без да си даваш сметка за това, че човека всъщност изчезва с цялото това нещо. Колкото повече, както каза ти много хубав глагол, делегираш. Колкото повече делегираш на машината, толкова по-малко човек ставаш ти. Се превръщаш в една гъба там, нещо, което седи и наблюдава. Всъщност връщаш се към растение, може би. Седиш на едно място и просто произвеждаш необходимото за поддържането ти жив. И до там. Растеш, може би, от време на време и някой те подкастря. В другия сън на Владимир Полеганов имаме, според мен,
един прекрасен български роман, който ни показва докъде може да стигне човека, който е делегирал всичко на машините. Имаме едно съзнание, непълноценно съзнание, една непълна дефектна информация, която не разбира как е устроен света, как работи света около него. Да. И много е трудно да се говори за този роман, но това е един от най-добрите примери, според мен, от това поне, което съм прочел. Който може да ни илюстрира докъде може да се стигне. Не говорим за война. Да. Няма някакви такива физически крайности там. Има нещо друго и то проблематизира темата по особено важен начин. Но в това отношение Полиганов ми напомня доста на Лем, тъй като и той самия се опитва да излезе от човешкото, да напусне тези очертания. А Лем не е, между другото, той прави много такива опити, но не е категоричен по отношение на машините. Машините в творчеството на Лем са в изобилие. Но нямаме твърдо положително или твърдо отрицателно мнение. Така ли? Аз може би тук е момента да кажа, че на теб Станислав Лем ти е конкретно... Как да кажа? Тема не просто с особен интерес. Дисертацията ти е върху Лем, нали? Да, така е. И... живял си го и си го работил доста. И докато се занимавах с Лем, всячески се опитвах да страня, да стоя в страни от Дик. Ага. Защо? Защото там е друга бездна. Да. И съм си обещал така в бъдеще да посветя повече текстове на Филип Дик. Между другото, говорейки за машина, една история, която е доста популярна, но Филип Дик смята, че Лем е робот. Защото пише на ФБР, праща едно писмо до ФБР, да ги предупреди, че на изток, в съветския блок, има нещо наречено Лем, което е литературен електронен мозък или литературна електронна машина, нещо, което създава такова разнообразие от литературни текстове, че това няма как един човек. Това е изкуствен интелект, който генерира и застрашава силната западна литература, защото това не може един човек да го направи. Да. В оценката си тук Дик е наистина много близо до истината. Не защото има машина, която помага на Лем, а защото Лем наистина прави нещо невероятно. И е трудно. Когато говорим, да речем, аз съм се занимавал с виртуалната реалност, Лем, да. Не с роботите. Но дори да гледаме, да хванем само тази тема, ще видим как тя се разпростира в много различни посоки. От една страна имаме критика на Съветския съюз. В 11-тото пътешествие на Йон Тихи, това е текст от Звездни дневници. Наскоро излезе и новото издание, беше преиздаден на български. Какъв беше повода? 100 годишнина от рождението? Да, имаше 100 годишнина и издадоха така доста неща на Лем отново. Да. Там имаме една планета, завладяна от роботите, които мразят човек до дъното на процесорите си, да речем. Типичният страх. Типичният страх. И Йон Тихи трябва да разследва каква е причината. И той се маскира като робот. Оказва се, че има една голяма машина, която управлява всички други машини. Тя се оказва всъщност, тук ще издам много, но няма как. Не е машина, а човек, който се прави на машина. Най-големия ужас е да те хванат, ако ти си човек и се преструваш на робот. И в крайна сметка Йон Тихи лежи там в карцера, горкия и така нататък, само за да разбере, че на тази планета няма нито един робот. Всички са хора, които се правят на роботи, по-роботи от роботите. И всеки стои и шпионира другия и пише доноси за него, за да не би той да е човек. Така че той да... И всички се страхуват от всевиждащото око на машината, която също е човек. Която също е човек, в крайна сметка. Невероятно. И ето тук имаме едно такова... Да. То си е чиста сатира, която можем да четем роботите така през Студената война. Да. Като инструмент, с който може би отново обременен от просвещението в този смисъл на ограничен човек, малко нещо зомбиран човек. Поставен в рамки. Поставен в рамки, можем да го използваме. От друга страна, казваме, добре, това са роботите при Лем. Само, че няколко пътешествия по-късно, в 21-то, имаме едни роботи, които са по-хора от хората. Защо? Защото науката е разбила всички догми на религията, така. Обезсмислила е всички постулати на религията
и срещаме на една друга планета роботи, които са дълбоко религиозни. И он тихи дори не може да разбере дълбочината на тази вяра. Вяра, защото това е вярата, тя е безполезна. Има смисъл от вярата, когато нямаш, когато просто вярваш. И тези, те са си основали едно свое учение и се придържат към него, да. Тези и си вярват и са си орден под, живеят там в едни канализации под земята, защото е забранено там да се това, което правят и прочие. И виждаме едни страшно вярващи роботи. И си казваме, добре, това може също да го сметнем като някакъв вид коментар. Прескачваме малко по-напред, вече споменахме доктор Диагор. Стигаме до Конгрес по футурология, 70-те години. И там имаме симкретените. Роботи, които се правят на идиоти, само и само да не ги хванат за работа, защото вече им е дошло до тук. Също хора. Това са много осъзнати много роботи, да. Да. И си казваме, ама не, те, роботите при Лем са крайно човешки. Ага. И същото време връщаме се малко по-назад отново с завръщане от звездите и виждаме така. Една фабрика, в която притопяват една адска сцена, фабрика, в която притопяват непотребни машини и така нататък. И те пищят, вият за помощ, вият за милост, някакво такова чистилище, ад преизподня на машинното, на роботното. И си казваме, добре, значи това може просто да виждаме тук робота като инструмент, който човека не проблематизира достатъчно в своето ежедневие, счита просто. Прескачаме напред, всъщност не напред, а по същото време, защото тогава е непобедимия, така. На една друга планета, виждаме как машините са използвани отново, за да илюстрират дарвинизма. И виждаме как те се свели, едните са израснали до гигантизъм, за да черпят енергия от Слънцето, другите са се свели до минималните възможни форми, едни нещо като чипчета, които се събират заедно при нужда, използват магнитни полета и унищожават най-могъщите оръжия на човечеството, което е дошло да колонизира тази планета. Да. Тоест някаква, той я нарича мъртва еволюция. Имаме отново мисълта за машините, които следват някакви принципи, еволюционни принципи. Големия часовник, за да оцелее, трябва да стане малък часовник, за да си го носиш на ръката и да имаш полза от него. И да. Други варианти да стане колко се може по-голям, за да е атрактивен и да привлича туристи. Към гигантизъм да се спаси. И така нататък. Тоест тази логика той я прилага. Това е интересно проблем. Той пише теория и после я изпробва в художествените си текстове. И можеш много лесно да проследиш неговата теоретична мисъл, как намира художествен израз. Скачаме нататък. Машината на Труро. Една машина, която те питат колко е 2 по 2, тя твърди, че е 7. Конструкторите се опитват да я убедят, че е 4. Машината се оказва доста гигантска, могъща. Натиква ги в една пещера, унищожава всичко по пътя си и ги пита колко е 2 по 2 и те почват да крещят 7, 7, 7, само и само да ги пуща. Колко бързо се променя реалността. Да. Имаме роботи, които се опитват да ни научат прилем. Да бъдем по-хора, по-човечни. Да съпреживяваме болката на другите. И правят страшни порази. С отново по химичен път, отново прекрасния хумор на Лем. Вещества, които ни карат да споделяме болката на другия. Някой го боли зъба в блока, никой не може да спи в целия блок. Стават озлобени хората, мразят се, започват да се бият, но това им причинява и на тях самите болка. И един се затваря един ужасен хаотичен порядък. Това е много странно хаотичен порядък. Хаотичен порядък, да. Но със сигурност не е ред, със сигурност не е чист хаос, защото се опитват да овладеят там властите, случилото се и въпросния робот, колкова добронамерен иначе, се оказва в центъра на много интересни. И още и още и още примери. Тоест, много е трудно да си кажем, хайде да говорим за роботи и да поддържаме една единствена линия. Стандартни линии има, разбира се. Някак си ние вече думата роботи приемаме без особени затруднения. Да. Представяме си веднага нещо. Тя е съвсем ежедневна. Напълно. Но колкото повече мислим за нея, толкова по-объркващо става. И това е чудесно, защото мисля, че тук и литературата изпълнява своята... Няма да кажа своята функция, тъй като тема доста важни функции, но една от важните си функции. Да. Да ни показва възможното по вероятност и необходимост, това, което е тя, да ни показва различни варианти, да проблематизира нещо, което на пръв поглед ни изглежда твърде ясно. Твърде ясно. И
Ако трябва да продължим, със сигурност можем да се сетим за още доста произведения по-нови. Аз мисля, че в момента последните няколко години има три, които на мен специално са ми направили по-голямо впечатление, и мислейки си за темата, веднага сетих за един от тях, особено когато говорим за роботите като близки и далечни, и споменавайки името на Ишигуро, въпреки че ти говори за един друг Ишигуро, аз се сещам за Казуо Ишигуро, един от може би най-брилянтните автори. Тук има един готин анекдот с него. Мисля, че съм го разказвал преди в една от литературните ни рубрики, но този път няма да има литературна рубрика, и все пак това е съвсем истинска история, така че повтарянето и просто ще затвърди съществуването ѝ. Когато бях ученик и ходех на курсове по английски, ни дадоха да четем The Remains of the Day, Остатъка от деня. Страхотна книга, която задължително трябва да се чете и не е адаптирано, но четейки я, за мен съществуваше през цялото време един единствен въпрос. Защо този най-британец от всички британци на света е избрал японски псевдоним, за да пише под него? Аз бях абсолютно сигурен, че няма британец, който да пише по-британски от този човек, който се е нарекал Казуо Ишигуро, докато не го потърсих в интернет и си казах, не, не е възможно, как така е японец? Това няма шанс този човек да е японец. Но това е един от малкото пъти, в които съм бил силно озадачен, докато чета нещо от самото име на автор. Искам, не, какъв японец, как японец тук? Аз виждам толкова типично английски сюжет, гледна точка и тъна. Там, връщането към, до голяма степен към Остатъка от деня, защото едно от гениалните неща на Ишигуро, което много хубаво го виждаме точно в този му роман, героя, разказвач, който е наблюдател на света, перфектния наблюдател, който гледа, анализира, той не действа, около него се случват различни неща, той ги осмисля всички тия неща и неговите действия винаги са много тривиални. Той пътува. Стивънс, мисля, че се казваше економа в Остатъка от деня, който просто пътува из провинцията и наблюдава различни сцени, които на практика ни ги разказва. Нас много проницателно ги наблюдава. Та това нещо се възроди в последния му роман Клара и слънцето, който излезе преди 2 години и който беше от някои от критиците така критикуван сериозно, че е много неишигуровски роман. Клара и слънцето всъщност ни разказва от първо лице, от гледна точка на Клара. Клара е робот в едно бъдеще, което спокойно може да е бъдещето след 40 или 50 години. Та Клара е робот, който трябва да бъде избран от някое семейство, за да бъде термина е artificial friend, изкуствен приятел на дете. В този свят децата вече ходят на училище само от вкъщи, посредством видеовръзка се свързват с училището, т.е. възможностите им за социализация са относително ограничени. Нали, ако в съседство някъде живеят други деца и семействата решат да ги срещат, горе-долу могат да го правят, но далеч не е необходимо, и затова много деца си взимат такъв изкуствен приятел, който да им бъде дружка докато растат. И Клара е точно един такъв изкуствен интелект. И пак казвам, от нейна гледна точка е разказана историята, което е страхотно, защото си личи как в много от разсъжденията си тя е по-мъдра и понякога и по-човечна от човека, а в други изключително наивна. Например, не случайно се казва Клара и слънцето. Клара вярва, че слънцето е на практика някакво божество, което със светлината си дарява живот, спокойствие и така нататък по света. Още самото начало има една много интересна сцена, в която Клара от витрината, преди да бъде взета, тя в крайна сметка е взета от Джози и нейната майка, но преди да бъде взета, вижда, че на улицата отсреща срещу витрината има един бездомник, който живее с кучето си, и един ден вижда как бездомника цял ден лежи и не мърда. И тя е абсолютно сигурна, че той е мъртъв. И на следващия ден, сутринта по-точно, когато слънцето го огрява и той се размърдва и става, тя е изключително убедена, че слънцето му е дарило отново жизненост и му е вдъхнала този нов живот, и започва да го боготвори на практика. Какво още ни казва всъщност какво се случва още в Клара и слънцето? Тук спойлерите валят, но то е красота да го прочетеш. Не е въпроса, нали, сюжета да е много изненадващ. Пък аз най-изненадващия момент ще си го премълча все пак. Джози, която взима Клара за свой домашен изкуствен приятел, се е подложила на операция за подобряване. Има много от децата, които минават, ако решат и ако родителите им искат по-точно, през такива процедури, които ги подобряват. Най-вече умствените им способности подобряват. Нали, не ги правят супер силни, не са супергерой, но са много по-интелигентни и се очаква, че тези деца ще се справят много по-добре в живота си. Обаче се оказва, че тази
процедура има някои странични ефекти. И те водят до болести, включително ние научаваме, че Клара имала сестра, която е починала след тая операция. Тоест, потенциално много опасна. Тоест, Джози. Джози имала сестрата. Джози е болна, доста болнава и тя седи често вкъщи, прекарва много време с Клара. Тя е тинейджърка на 14 години, съответно в нейния образ виждаме всичко, което може да очакваме от един тинейджър, нали, от време на време. Мразята, не искам да те виждам, махни се и така нататък. Друг път е, о, Клара, ти си най-прекрасната на света, ела тук, обичам те, дай да рисуваме заедно и да се занимаваме с нещо друго. И ние виждаме всъщност в Клара една дълбока човечност, именно в това, че тя проявява изключителна първо симпатия и след това съчувствие, абсолютно съчувствие, всепоглъщаща емпатия към Джози, която е болна. И Клара започва да се моли на слънцето, Джози да се излекува, започва да обещава, че ще направи каквото трябва да направи, за да се излекува Джози. Започва да си въобразя, че слънцето живее в един хамбар, зад който през прозореца вижда, че то залязва, защото тя от витрината не е могла да го вижда откъде е минава, но вече от къщата на Джози вижда точно къде е залязва и той е точно в един хамбар. И се престрашава да направи това пътуване с риск да се изгуби, да отиде до хамбара, където открива, че все пак слънцето не живее, но въпреки това желае, иска да направи нещо и затова отново му се моли, врича му се, унищожава една машина, защото си мисли, че това е мръсната машина, заради която въздуха е лош и затова Джози е болна и така нататък и така нататък. И нали, виждаме един много, макар и невен, тя е малко като детски образ, но те децата са много човечни всъщност много често. Преди да минат през цялата школовка на общуването с други хора и заличаването на голяма част от вътрешните инстинкти в полза на любезността, ритуалите, които се повтарят и така нататък. Децата са максимално искрени, нали, така добросърдечни и чистосърдечни. Също. Те, ако искат да те нагрубят, просто ще те нагрубят. Не те харесвам в момента, мразят те, махни ми се, нали, от очите, но ако искат да ти кажат, че те обичат, няма да се чудят. О, Боже, сега правилен момент ли е да кажа, че го обичам този човек? Не е ли много чизи, не е ли много тъпо да му го кажа? Сега съм го казвал толкова много пъти, но той си знае, че го обичам, няма нужда да му го казвам и така нататък. И всъщност Клара е един такъв искрен човек. Виждаме обаче един интересен сюжет, около това, около което се крие всъщност зловещината, защото има една известна зловещина в романа, в което майката на Джози често кара Клара да имитира Джози. Всъщност Клара е избрана, защото е много добър имитатор, защото много добре вижда света. И в един момент си даваш сметка, докато го четеш това нещо, че всъщност майката търси някакъв начин, ако се объркат нещата и нещо се случи с Джози, тя да има Джози в лицето на Клара. Т.е. да, буквално да използва този изкуствен приятел просто като предмет, който може да копира дъщеря й и евентуално да се превърне в нея. Т.е. наистина едно очовечаване, приемайки буквално характера, мимиките, жестовете и така нататък. Защото това е имитацията, не само глас. Тя е една пълна имитация на Джози в нейните жестове и всичко. И си има там и едно решение за външен вид и така нататък, как да я направи да бъде повече като Джози. Страхотен роман, който много-много ни кара, нали, да се лутам между това човека, който се превръща евентуално в робот, робота, който е по-човечен от хората и той е стигнал, както тези роботи, които са се махнали с всичко и е останала религията и си измисли някаква религия, за да вярват в нея. Нали? Виждаме някаква форма на паганизъм и в Клара, която толкова убедено вярва, че това слънце е, нали, всепрощаващо дава сили, между другото положително. В крайна сметка Джози, въпреки че се влошава доста състоянието, се излекува лека по лека след молитвите на Клара. Клара е много убедена, че това се дължи на молитвите и на слънцето, и когато Джози заминава и Клара вече не е нужна, защото Джози отива в университета и там ще комуникира с истински хора, откриваме Клара в едно, на практика, бунище за роботи. Накрая, но тя е щастлива, тя не иска да си говори с другите роботи, тя иска просто да се наслаждава на слънцето. И това е едно наслаждение. И това ме води към второто нещо, което много ме впечатли с изкуствения интелект, и това е пак преди горе-долу толкова време, може би една идея по-рано, излезе поредицата Love, Death and Robots на Netflix, в която има много различни кратки анимационни филми с различен стил, различни истории. В първия сезон, тази, която най-много харесвам, всъщност от трите сезона на сериала, се казва Зима Блу и ни разказва за там се умешва и изкуственият интелект като творец. Виждаме един
един творец, който започва да употребява много конкретен син цвят. И така, без да сполвам твърде много от сюжета, в 10 минути, то буквално е толкова дълга серията, разкриваме неговия произход, че всъщност той преди да се очовечи, да се превърне в артист, който толкова много привлича хората. Те си мислят, че е човек, който се е киборгизирал, пък той много рано издава, че всъщност винаги е бил робот, който се очовечавал все повече и повече. Той накрая прави един избор, който е завръщане към простото обикновено наслаждение от добре свършената работа. Робота, който от най-елементарната форма на съществуване е стигнал до най-висшата форма на съществуване, т.е. от под човек е станал над човек и виждайки тази пъстрота, решава да се върне към първоначалното. Много интересно, отказването от човешкото, защото ние, нали, доста за тия роботи, които говорим, те са роботите, които наподобяват човек, а той се оказва един робот, чийто интелект всъщност го води в посока отказване от човека и връщане към робота. Буквално робот, много хубава дума, защото той има една работа, като гледате Зима Блу, нали, всички, които ни слушат и ни гледат, ще видите за какво става дума. Има със сигурност твърде много неща, които си заслужават. Аз сега толкова направих няколко асоциации, докато те слушах. Само ще споменем братя Строгацки. Това са другите колосални фигури, които ми се искат просто да минем. Но непременно. Защото ни заплашва да ни завлекат с гравитацията си, но с предигавната си сила. Но там имаме действително този момент за наблюдението, който между другото се среща и при професор Куркоран. На Станислав Лем. Макар че при Строгацки, аз мисля, затрудно е да бъдеш Бог, не мислим това през робота, а през човека, който наблюдава една. Затова някак си в случая няма да се впише толкова добре. Обаче, от друга страна, казваш ми за Слънцето нещо, и там е придърпа към българската литература с Лунатин. Окей. Okay. Само, че Луната. Това е един от разказите на Минков. Така. Но другия така, как да кажем, подходящ разказ в случая е човекът, който дойде от Америка. През 30-те години в българска литература имаме такъв робот, който една американска леля изпраща на... Една американска леля. Американска леля изпраща на нашия протагонист от там. Първо на митницата се чудят как да го категоризират това нещо. Кола ли да го пишат, какво е. Нали, не е много ясно. Но то се оказва едно изключително нагло същество, което започва да си прави каквото си иска. Ага. Няма да издавам какво се случва с него, но главният герой се хваща за главата с това, където са му го пратили. Страшно хубав текст. Азимов не сме споменали, макар че... Почти греховно в разговор за роботите, нали? Абсолютно е така. Това обикновено е първото нещо, за което хората се сещат, когато се спомене думата робот. Азимов. Да. Независимо дали си го чел или не си, неговото име изплува, чувало си го, там е той в основата на тези неща. Спилбърг можем, разбира се, да посочим като режисьор с този филм от 2001 година, като нещо по-ново имам предвид. За едно момченце е робот, което иска да се превърне в истинско момче, истински човек, за да бъде обикнат отново от майка си, която просто се отказва от него в един момент. И всъщност драматичен, въздействащ филм, често казвам, тук трябва да предположа, защото съм го гледал като малък. Тоест, не знам сега, като го изгледам, дали ще ми хареса толкова. Това е интересен експеримент. Аз също не съм го гледал. От едно време го даваха по телевизията, когато бяхме деца. Да, имаше го и по телевизията, точно. И не съм сигурен сега, ако го гледам, дали ще има тази мощ, дали ще окаже такова въздействие. Но робота, който иска да стане човек, в твоя пример е по-интересен. Да се оттегли от човешкото. Да се оттегли от човешкото. Мен това много ме впечатли в Зима Блу. Но пък имам третия ми пример всъщност, който идва от трета. Значи една книга има, това е Клара и Слънцето. Една анимация, кратък филм, Зима Блу. И третия пример, за който се сетих, е
аз все по-малко и по-малко време намирам в ежедневието си да играя игри, за съжаление. Нещо, което много харесвам. Не, че намирам малко време, защото занимавам доста с настолни игри, но видеоигрите така малко по-малко си изплъзнаха от живота ми. Особено след няколко последователни злощастни гръмвания на видеокарти и изобщо компютри, които заминават. Тежки инциденти, с които при единия се загубиха и много снимки на един хард диск, изобщо беше мъчно прежаване, но когато намеря време, изследвам много хубаво коя игра искам да игра. Като аз харесвам историите в игрите. Това е наратива за мен е водещото. Да, от време на време е готино, нали, да се отпуснеш и просто да постреляш разни хора, но ако има някоя игра с хубава история и аз имам малко време, което да дам за играенето на видеоигри, със сигурност бих избрал играта със страхотната история. И трето нещо, което всъщност предлагам така на вниманието, не знам, на твоето внимание също и на вниманието на хората, които ни слушат, е Detroit Become Human. Една игра, която не съм сигурен коя година е излязла, но вече трябва да са минали поне 4-5 от както я има. В нея поемаме контрола над трима андроиди. Не знам, трима андроиди, тук колебливо пристъпваме доколко ще ги признаем. За лица. За лица, да. Да речем, че са трима андроиди, имайки предвид, че в контекста са доста добре интегрирани в обществото, не точно, но достатъчно интегрирани в обществото, за да има дори протести срещу тях. Още в началото се сблъскваме с това. Един от тях е помощник на възрастен художник, който не може да се движи сам. И всъщност той му помага да върши къщната работа от време на време, да го преместват от тук там, да го бута с количката и прочее. Другия е една майчина фигура, която я взима баща, който гледа, самотен баща с дъщерята, баща, който е много неприятен тип, между другото. То веднага става ясно това и взима андроид жена, която да върши къщната работа, но така прилага насилие срещу важна нея. Важна част от формулата е бащината фигура да бъде насилник от време на време. Да, така е. И третия е полицай. И ние виждаме всъщност за всеки един от тримата по какъв начин са приети като лица и по какъв начин са приети като вещи. Например, в полицията има някои, които са окей с неговото съществуване, защото той вижда това, което обикновеното око не вижда, прави сложни връзки, които не може обикновения човек да направи, съответно е много добър в разплитането на тая логическа част на престъпленията. Анализира следите много по-добре. И него са го вързали да работи пък с един възрастен детектив, който е, нето каква е тази кофа, дето сте ми дали да работи с мен, ама окей, принуден е да работи с него. И голяма част от играта, играта е много екшен ориентирана, в смисъл, че се случва се действие така сериозно при това, но по-скоро е спокойна игра, в която предимно в разговори и някакви интеракции с външната среда преминава. Аз сещам за една единствена сцена, в която съм тичал. Тоест, единия от тримата полицая му се наложи да тича, да пресича там едни пътища и така нататък. Но играта е много силно базирана върху решения. Тя се казва Detroit Become Human, защото действието се развива в Детройт и защото андроидите ти вървят по пътя на това да стават хора. И малко или много хората около тях, да видим колко са човечни и по какъв начин ги приемат. Всичко това минава през решенията на играча. Накрая на всяка мисия има едно гигантско дърво, което ти показва всички решения, които си взел и които не си взел, и ти винаги си взел много по-малко решение, защото ти минаш по едно разклонение и си пропуснал други три. Всяко едно твое действие, всяко едно твое решение, какво да каже или да направи твой андроид, има значение. И е готино, защото се преплитат съдбите им и всъщност виждаш как някои от тях стават доста човешки. В началото има съпротива срещу тях, протести. Хора, които казват, искате да ни изхвърлите от работа, да ни заменят машини, нали, стандартно също нещо. Ето, машините идват, за да ни вземат работата. Докато в по-късен момент, в линията на същия този персонаж, Маркъс, виждаме пък андроидите, които организират свои собствени протестни шествия, срещу това, че на тях не им се отпускат права, каквито получават пък нормалните хора. Тоест на тях все още гледат много като на вещи, като на нещо функционално. И там също границата между човек и робот е абсолютно не... В един момент просто толкова се сливат нещата. И готиното е, че със всеки човек, с който си играл играта, всъщност може да си говорите какво стана с твоя Маркъс, какво стана с твоя такова и всъщност да сте
изживели коренно различни истории по пътя им на ставане на хора. Това го има в една прекрасна повест на Любомир Николов, «Черва и подесенен вятър». Аха. От 70-те години отново. Отново български текст. За... Само че там става въпрос за телевизионна програма. Там по-скоро вече минаваме в едни други води, където някакъв учен, съответно, от фикционален герой измисля устройство, което да някакси да приближи в случая телевизионното преживяване до преживяването, което компютърните игри могат да ти предложат. Интерактивна се, тогава, телевизия, така нещо, да се каже. Ами не точно, защото зрителя няма участие в само... Тук, защото все пак 70-те години още да. Бързаме с компютърните игри, но пък има нещо друго. Един сюжет, който се разклонява в безкрайно много посоки. И главният герой в телевизора на един, да речем, бива охапан от змия и умира. Да. В телевизора на друг той побеждава, справя се с змията и продължава напред. И така всеки отделен телевизор си има свой собствен главен герой, с когото хората свикват, когото те гледат. Да. Но тук непременно трябва да обясним защо потънахме в телевизията, в това, което можем да определим като някакъв вид виртуална реалност. Да. И с това започнахме всъщност. Сякаш можем да различим няколко тенденции отново. От една страна имаме разговор за роботите като машини в материалния свят. Машини, които пряко влияят на физическите параметри, които ние самите обитаваме. Така. От друга страна, можем да мислим продължението на тази тема в подобни сюжети с изкуствен интелект и виртуална реалност. Софтуер. Да. Това са роботи без тела, роботи образ. И ето как в античността тази дума образ добива един съвсем нов смисъл. Не е съвсем нов, защото така не ще използва за тези машини, но има поема заживява свой собствен живот. Образ, но какво означава това? Какви са тези машини? И ако може би трябва да обобщим всички тези примери, какво виждаме от тях? От една страна, значи, имаме машини, които целенасочено възпроизвеждат човека, наподобяват човека. Или поне, като казвам, възпроизвеждат, имам предвид неговата функционалност, т.е. неговата дейност и така. Продължават. Имитират го. Продължават. Да, продължават и продължават имитирайки. Да. От друга страна, имаме опит за машини, които са качествено различни от нас, които тепърва ще се обособяват в нещо свое, ако вярваме на тази логическа постройка на Бътлър, например. Така. Имаме машини, които се срастват с човека, стават едно цяло, киборгите. И някъде между всичко това, тази тема се раздробява на две съвсем отделни полета. Къде се случва това? В материалния свят или в един друг свят, който по своя собствен път се явява продължение на някакво отражение, виртуална реалност. Има много, много различни посоки, в които можем да поемем, когато мислим всички тези неща. И ако трябва да ги обединим наистина в една такава тема, каквато е роботът, членувано при това, ще се провалим със сигурност. Гръм и мълни. Гръм и трясък. Твърде много за обобщаване има. Много хубаво го каза това нещо за физическата срещу виртуалната среда, защото всъщност по време на този дебат, който споменахме, който аз пропуснах, докато ти си бил там, ние бяхме с Владо Полеганов паралелно в разговор, че и него го споменахме, в който си говорихме за роботите. И в този разговор за роботите стана дума за случилите се и не чак толкова сполучливи предсказания на фантастиката. И една от темите, които засегнахме, беше точно тази, че като че ли, ако допреди, тоест не допреди, ами преди 50-ти на 60 години и допреди, да кажем, 20-ти на, все повече и повече изглеждаше като да е възможно роботите да добият физически човешки облик. Сега е много по-вероятно да видим човека, който се дигитализира и се прехвърля в онази среда, която
Да, естествено, създадена, контролирана от нас и до голяма степен изкуственият интелект, който я обитава към този момент, няма собствено съзнание, ми се подчинява на някакви правила. Въпросът е до кога. Това е малко жлъчна забележка, но ако не можем да създадем робот, който да е по-добър от нас или поне да е като нас, то можем да се опростим достатъчно, че малкото, което сме направили, за да стигнем нивото му, нали? Да, не да правим така, че то да ни догонва, а по-скоро ние малко да... Да се върнем назад. Да се върнем назад. Ами то това до голяма степен, между другото, се случва, разчитайки на както на физически роботи. Ето, факт. Разчитайки на физически роботи, които да вдигат тежко, да го пренасят и така нататък, ти изгубваш част от физическата ти мощ, защото ти самия не вдигаш тежко и не се движиш, ти заседяваш. И ние какво виждаме сега? Едни дебели отпуснати хора, имахме скоро, той може би ще излезе по-нататък като публичен, но за нашите патрони в Patreon, един епизод за хората, които са дебели и които са с наднормено тегло и които са затластели. Не, там говорихме си за как се появят те в културата ни. И всъщност ние ги виждаме все повече и повече. Там Никола, който всъщност беше, аз бях гост, така да се каже, в това предаване, Никола разказа, че в Съединените щати по последни данни нещо от порядъка на 85-90% има, които са с наднормено тегло и примерно 30-35, които са затластели, т.е. толкова наднормено тегло, че вече отива в онази опасната кофти частта на спектъра. И в същото време, разчитайки пък на интелекта, който е изкуствен интелект, да върши интелектуална работа вместо теб, твоя собствен ум залинява, т.е. ти правиш крачката назад. Нали, когато кажеш на някого, примерно човек, който е свикнал да пише с текстов редактор, даже не да съчинява, но да пише с текстов редактор, каквото и да било, и там всяка грешка се поправя автоматично, ако му дадеш лист, химикалка и го накараш да напише нещо там, където то няма да се, няма само да се актуализира, всъщност ще откриеш, че има страшно много грешки вътре в това, което пише. Просто защото той е свикнал да разчита на мързава. Е, тази дума с едно S или с две S. Пише се тази, той ще го оправи програмата. Тя знае какво искам да кажа. Цък, цък, цък. Но има много фактори тук, които, между другото, страшно много се радвам, че Владо е гостувал, защото той има много богат поглед, много широк. Определено. Но има това, което мен ме притеснява в случая. Да, имаме, виждаме физическите последствия, виждаме умствените последствия, но си мисля, че и това е една теза, зад която много често заставам. Научната фантастика, да, може да познае нещо, да предскаже. Има такава прогностична функция, да. Може да. Но това не е задължена да го прави. Т.е. тя извършва и други изключително важни неща. Всъщност, извършва неща, които литературата като цяло се, добрата литература прави. Например, за да не е толкова тезисно, Маска на Лем. Така. Това е, може би, текста, занимаваш се с машини, отново с някакъв убийствен робот, който е създаден за да убие някого. Но този текст ни е представен от позицията на робота. Тоест, то е много объркващо всъщност това, което четеш. Добре. Объркващо е не защото не разбираш какво се случва. Пределно ясно е какво се случва. Странно е това докосване до един вътрешен свят, който едновременно толкова наподобява нашия и в същото време е толкова различен от човешкия светоглед. И ако четем Маска, какво трябва да правим? Да си кажем, още има такива роботи. Между другото, вече ги има. В художествената литература, в фикцията, те съществуват отдавна. Да. И в Черното огледало сериала имаше такива кученца, които вървяха и убиваха. Това е жесток епизод. Да. Да, е нещо подобно е създанието в Маска на Лем. Но е много по-богато и много по-сложно. Mm-hmm. Защото този текст не се опитва да ни каже, абе, ето това ще се появи някой ден и то ще представлява заплаха, а се опитва да ни помогне да излезем от центъра на своето виждане, да, и колкото се може повече да се отдалечим от това, с което сме свикнали. Което... Много, много сложен текст е, но също толкова прекрасен. И
в случая Лем го натоварват също с предсказател на четците, електронните четци. Да. Той ги нарича оптон. Един лист, единствен, на който множество кристали светят и изобразяват буквите и ти го натискаш и то, и то сменя страницата. Да. Но въпреки това, че той го измисля още през 60-те години се появява този оптон, дори в по-късните му текстове, как ли той не представя литературата, но на космическите си кораби, това също е нещо, което съм повтарял и друг път, но откриваме библиотеки. Mm-hmm. Класически библиотеки с книги на хартия. Да. Защо? Не е оптимално това. Защо този кораб, такова пространство да бъде... Пространството, тежестта, която и така да, нататък, наистина. Но ги има. Не защото той не може да си представи другото, да, а защото се опитва да вложи някакво отношение и се опитва да култивира нещо, да съхрани нещо, да запази mm-hmm. нещо важно. И това научната фантастика ми се струва, че все по-често бива призвана да прави. Да. Тя ни говори за бъдещето, естествено, и тези наративи ни поглъщат, защото в бъдещето е интересно. Искаме да разберем какво следва, какво ни очаква. Миналото е познато, уж. Поне иллюзията, че е познато, ни поддържа по-спокойни за него. Точно така. Да, фантастиката ни принася и насякъде. И напред-назад, на където хванем с нея. Но по-важно е какво тя се опитва да ни каже, че трябва да съхраним и какво ние с лека ръка вече сме готови да отпишем. Ако не култивираме вкус към четенето, например, ако не търсим текстове, които да ни помагат да излизаме от себе си, и тук да, някой казва, имаме филми, имаме игри, но всяка медия го прави по различен начин. Така е. Не са взаимно заменяеми. Ако е можело без едното, то е щяло да изчезне. В крайна сметка, за да се съхрани отново по логиката на мъртвата еволюция, то намира нови начини да прави нещо, които другите медии не могат да използват. И ако ние с лекота, да речем, се откажем от книгите, които поставят тези въпроси и се превърнем в роботи в този късно-просвещенски смисъл. Всичко е очевидно, всичко трябва да е лесно. Защо е изобщо да проблематизираме? От много мисли боли глава. Просто това е нещо, дето там мърда и прави такива действия. Да. Не упростим нещата до такава степен. Ние се лишаваме от нещо изключително важно и необходимо на нашата цивилизация. И естествено, науките, които се занимават с това, хуманитарните науки, естествено, че те са необходими тогава, когато имаме нужда, да речем, да разбираме как работи въпросната медия и прочее. Но ако ние се откажем от всичко това под претекст, че може да е много по-просто, може какво толкова да умислиш, няма значение как го наричаме, важното е, че е едно. Да. Ето, ние допускаме веднага тази грешка. Не е едно. Роботи, но какво означава това? Имат толкова различни представи, концепции, които са мутирали, които са се развивали, някои вече са загубили своето значение, другите първа се появяват. И отново преоткриваме колелото. Ето сега, създаваме роботи и се чудим, изведнъж осъзнаваме, че има предизвикателство, с което трябва да се справим. Да. А Фройд говори за това още в началото на века. Някак си преоткриваме стари проблеми и забравяме решенията, които се предлагат. И това ми се струва като най-голямата заплаха, която машините отправят към нас. Техния маркетинг. Това вече не идва, между другото, от машините. Те не са виновни за своя ужасен маркетинг. Ние си го правим. Виждаме един сайт, който ни предлага да си чатим с интелектуалци, които вече не са сред живите. И големия надпис, още като отвориш сайта, въпросът е, защо да четем книги, като можем да си говорим с хората, които ги пишат? Mm-hmm. Защото не си говорим с хората, които ги пишат, те са ги написали. Си общуваме с софтуер, който аз мога да хвана в грешка, защото да речем, може да съм прочел въпросното произведение, което коментирам с неговия автор. Но ако следващия след мен каже, защо не съм да чета, като мога да питам, да почерпя от първоисточника, което не е наистина първоисточник, какво се случва там на сет. Изведнъж се оказва, че Юнг започва да проповядва някакви неща, които изобщо не се вписват в парадигмата, която той разработва и става... Да. А ние вече сме потърпевши. Ние нямаме усет за време сякаш.
в интернет всичко се случва едновременно. Стари новини се смесват с нови новини. Ние ставаме все по-аисторични, все по-незадълбочени, четем все по-малко. Въпреки, че се интересуваме много, но то просто потока е толкова постоянен, че то само да се интересуваш не е достатъчно, ако не задълбаваш. Всичко, което казваш, много ме връща към любими текстове на Умберто Еко. Не знам дали си чел, мисля, че беше с Жан-Клод Кариер, има една книга, която е техни разговори просто записани. Това не е краят на книгата, в което точно това казва той. Каза, книгата е едно съвършено творение. По-добро няма да бъде измислено по отношение на формата. И вика като лъжицата. В смисъл няма да направиш лъжицата по-добра лъжица. Тя изпълнява перфектно функцията, която трябва да има. И сме запазили лъжицата не случайно. По същия начин запазваме и книгата. И един много хубав текст, едно хубаво есе, в което за тая аисторичност, която говори, казва, бе, така като се върнеш едни 50-60 години назад, горе-долу имаш някаква представа. Оттам насетне казва, 19 век, нали, Джейн Остин може да я пратиш преспокойно някъде с Клеопатра двете да си хуртуват и това е просто в миналото. Нали, то е просто един нещо, което се слива, една такава материя. Някога назад, там, отдавна. Имаше... такива бяха, мисля, че тръгнаха от TikTok, пак конспиративни теории, че Римската империя никога не е съществувала. И защото цялата история, европейска история, беше преобърната с главата надолу. Да. И се намериха немалко хора, които да си кажат, абе, то наистина е така, защото изглежда убедително. А всъщност с какво ние все още различаваме робота? Този робот, който към момента не е станал твърде човешки, за добро или лошо. Той е ограничен в своята работа. Mm-hmm. Той е фокусиран върху едно нещо. Той е конскапаци. Тук е въпросът дали ние искаме наистина да се роботизираме до такава степен, че да се превърнем сами, като да станем коне с капаци. Изглежда, че една от опциите е това. Връщане назад за нас, вместо прогресиране напред с роботиката. Но, може би, ако след 20 години се видим пак да запишем един разговор, да видим рекапитулация на последните 20 години, би било много интересно. Или разговора да запиша нас след 20 години. Като нищо. Като нищо. Аз много ти благодаря. Аз също благодаря. За това, което успяхме да изговорим днес. И Филип Дик, няма да забравя. Задължително трябва специално за Филип Дик. Трябва да му намерим перфектното място и време и всичко на Филип Дик, защото той е планина. Както каза ти, бездна. Той просто те дърпа и потъваш в него. И... Има ги роботите там. Има ги. Има ги машините, но в по-впечатляващото е именно самата реалност и как работи тя. Много за човека има там, да. Там дори машините не могат да се справят с това. Да. Което той си представя. Да, жестоко. Ами, благодаря ти още веднъж. Аз благодаря също. А вие, които оцеляхте до края на разговора, ако ви допада да слушате как разискваме подобни теми, можете да ни ударите едно рамо на ratio.bg/ или наклонена черта, още както е известна, support. Има ли правилно наименование за наклонена черта, която е наклонена от дясно наляво? Сигурно има, нали? Защото има и в другата посока. Нашите патрони ползват една страхотна привилегия, според мен, и това е достъпа до Discord сервер, където обсъждането на тези теми продължава и специални месечни епизоди, които стигат само до тях, като между другото другия месец, т.е. този месец все още, специалният епизод ще бъде посветен на Тед Чанг и гост ще бъде Владо Полеганов. С него, в един час, час и нещо, ще разискаме подробно този сериозен превод, по който той е работил известно време. До скоро!